Зата не мога да отивам от тази жена на кръчмата, не ме пуска, да взема да й направя един подарък от Роко Бутик. Най-хубавите стоки продава момчето. Може би, като ти направя подарък, да ме пуска на кръчмата да се напия хубаво. Искам от най-хубавите пердета да пращаш на жена ми, ей, Роко, да знаеш. Абе, какво правиш? Пак от интернета ракия ли поръчваш? Нема, виж, най-хубавите пердета ти поръчвам от Роко Бутик, ма. Най-хубавата стока продава момчето и на едро, и на дребно. Абе, ти Роко Бутик откъде познаваш? От ТикТок, ама. Ти значи от тези работи разбираш. А сега ми поръчвай пердета, килими, чашафи. Добре, ма, ще поръчвам, ама ще ме пускаш ли да отивам на кръчмата пак? И ти кръчмата не забравяш, и сега ще ти дам една кръчма. Най-качествената стока в Роко Бутик. Най-добрата.